Здравейте, аз съм Борил Горинов. Занимавам се с ретуш и редакция на изображения повече от 20 години и съм главен предпечатар в Noble Graphics, най-награждаваната българска комуникационна агенция на местни и големи международни фестивали. Щастлив съм да ви поканя в предстоящия курс на Softonic Creative ретуш за рекламната индустрия. По време на този курс ще се научите да подготвяте изображения, отговарящи на изискванията за най-високо продукционно качество в рекламната индустрия. Ще се запознаете с работния поток и основните техники и инструменти, с които да го постигате винаги по предсказуем, управляем и повторяем начин. Ще научите за особеностите и разликите при обработка на кадри за продукти за каталог и реклама, както и тънкости при обработка на снимките на хора. Ще получите познания за управление и устойчива комуникация на цвета, както и за стандартизиране на цветния работен поток по производствената верига. Ще научите тънкости за работата в лап режим, както и за промяна на цвят, перспектива и форма. В процеса на обучението, използвайки обработени от вас кадри, ще разработите материали за една рекламна и една промоционална кампания с използването на действителен бриф от клиент и корпоративно ръководство за графична идентичност – Guideline. Ще прилагате, разширявате и затвърждавате знанията си, придобити от курсовете на Softonic Creative по Adobe Photoshop, Photoshop Advanced, Adobe Illustrator или Adobe InDesign. Обучението е подходящо за студенти, професионалисти и напреднали ентусиасти с много добри познания по Adobe Photoshop, добри познания за Adobe Illustrator и основни познания за работа с Adobe InDesign, които желаят да валидират, надградят и усвоят техники и умения за обработка и подготовка на изображения на високо професионално и продукционно ниво. Ако имате желание и сте любопитни да се потопите в света на професионалния ретуш и манипулация на изображения за рекламната индустрия, като научите тънкостите и добрите практики, с нетърпение ви очаквам в предстоящия курс «Ретуш за рекламната индустрия». Запишете се сега!